Здравейте, драги зрители, аз съм FactorGate, тук с мен е NoPever. Днеска ще играем в нашия нов сервер Real SMP. И да започваме. Така, като за начало не сме достатъчно развити, скоро ни свършва айрона, нямаме и един диамант, защото този умник там ни изгуби даймонд кирката. Но нещо, И аз сега се връщам, което ние имаме са елитрите. И затова имам 3 стака хартия в моят инвентар, защото когато събера барут, да мога да си правя фойерверки от първи левел, защото сега ще ви покажа ето сега. Един. И отново сме тук, за малко бяхме спряли. Но Певра, сега какво ще правим? Аз ще им покажа как летим с крилата. Добре. Само секунда. Тук сме, както за секунда казах. Фанахме някакви тук енчантнати книги и въдици. Каквото искате. Лъкове. В момента в сървъра има 3 инфинити лъка. Ние сме 4 от един тим, в Нафърълт и Бобирата. Тук има някаква къщичка, я да я видим. Къде? Но Певър, намери къща. Я видим, това ми прилича на Хночкин, че се заселя до нас. Хношкинг с нас ще живее? Не. Тогава защо е тук? За малко ли е тук? Той каза, че ще живее до нас, ако му трябват някакви материали. Но няма представа, че ще е толкова до нас. Добре, значи. Добре. Много съжалявам, ако чуете някакъв глас, това е брат ми. Сега, както виждате, това е Хношкинг. И ние трябва да ходим да откопаме Хако. Но Певър, аре първо разрушим нещата. Окей. Но трябва ми кожа. Аз сваляме това, дето Хношкинг го направи според нас. Сега. Това там, този гигантския кур е точно от него. Но тази колона не знаем от кой е. Както виждате, вижте му клиповете и пишете в нашите. Нямаме никаква кожа. Къде ни е житото? Да, нямаме кожа. Сега само вълните да къде са ни? Къде е Уито? Това се тупи с меч вълна. Сега ще залова. И къде е сега? Човек, имахме половин стак жито, току-що го бях видял. Сега къде ни е? Не знам. Добре, чакай си опразня глупостите, защото съм... Търси за жито. Okay. Ето го. Намери ли го? Да. Имаме ли някакви стрели, защото аз имам и Мендинг лък в мене. Мендинг лък е мой. Защото беше в мене. Чакай, ако няма в един чест Мендинг лък, значи е мой. Ето си го. Почти горе-долу на изхода. Не, стои го в чест за риболов. Тук го оставих някъде. Някакво трябва да си намерим коне. Аз знам къде има. Защото аз имам едно седло и една броня. Да, бронята е моя. Аз съм си открил. Той имаше още една, но не знам къде е. Голд. Както аз намерих жито, така ще намерим и това. Тошко, преди това, първо сега да направим фермата. Окей. Добре, само. Ако искате да сложите ръка тук, по-лесно, примерно пържоли, цъкате какво?
Вместо да отваряте така и да ги слагате така, какво става? Както виждате, сме и без панталонки. Абе, Опа! Добре да разрешим сега това. двоицата. Така, аз имам дърво, имам си хартия, фойерверките. Оставям фойерверките при... Къде са ми крилата? Не знам. Оставя ги в чета с... Нямам още енчантмент. Ето ги. Затова ще трябва да ходим да копаме. Но сега като за начало вземи гравел, нали? Гравел, да, падна отгоре. Добре, това беше голям път с тия да са направили. Това, както виждате в една форът, майче беше направил тези мостове. Ние му разрушихме някой. Да разрушихме някой. Както виждате, това ни е бамбук. Взимай някакъв сид и ела да ми помагаш. Вземаме. Дръпнах една, както виждате, много крави. Горе-долу, овце са повече. Сега. Добре, имаме и някакви прасета, дето ще се излезли. Какво е това там? Така са стрели някаква глупост. Така. Тошко е хако тук слагаме. Добре. Само да... Да върши тук дърво или какво ли не са си слагали. Аз дали някаква семена, аз няма никаква семена. Така. Така, хора, ще спрем клипа. Не, няма да го спираме. Хора, това ще бъде всичко от мен. Правете кандидатури за този сервер. Качвайте ги в YouTube. Ще ви видиме. Трябва ви поне 2 дата. Ако и вие влезнете, ако някой влезне, ще ви трябват 3. И това е. Качвайте кандидатури за Royal SMP BG, Royal BG SMP. Трябва да ви пак кандидатури, качвате ги в YouTube, трябва да ви поне 2 дата, както той каза. Още не сме почнали сървъра, ама изчакваме още няколко дни и да направите някакви кандидатури, за да започнем повече хора, и това ще е от мене за този епизод. Надявам се, че ви харесал и чао!